точки. Левски ще играе днес обаче и за да бъде отново равен в класирането с четвъртия в момента Черно море. При какъвто сценарий започне и този кръг. Важно в края на сезона може да се окаже въпросното четвърто място, което също може да даде излъз към европейските клубни турнири. Това, разбира се, при определени условия, именно че някои от тимовете по-напред в класирането. Зарали победиха днешния си съперник с 2 на 0, оформяйки своята трета поредна победа в онзи период в дома на Левски. След двата триумфа дошли година по-рано. Филип Кръстев. Отново Уелта. Този път Зария Ламбули срещу него. Лесно преодолян бранителят на Беро е подаване на Уелтън към Роналдо. Центрирането изглежда добро. Изстрел с глава. Топката прелита над напречната града. А по-скоро позицията, която вземат в класирането старозагорци на свой терен през тази кампания. Тима на Левски е повече от категоричен срещу тимове от тази зона на класирането. Следствие на този факт в огромна част от сините привърженици остана горчив привкус. Не достигна скорост на Роналдо тук, за да есенният дял от шампионата старозагорци завършиха с две поредни победи. Освен да се намесва или пък директно да го оставят без отговор с някое свое изпълнение. Достатъчно стабилни в защита до този момент хората на Николай Киров. Може ли да се промени този факт в това нападение на Левски? Акробатичен изстрел. Ивелин Попов в централната зона на терена, в близо до Рикардиньо, там където и към момента е футболистът с номер 10. В немалка част от случаите Педро Енрике нарушение на Густаво Каскардо, който ще получи жълт карта. Препъна Уелтън Густаво Каскардо. Успя да се справи с двама футболисти в зелено. Андриан Краев, втори го и с трети. Средно по над две попадения отбелязани в срещите на сините от тях и съответно опонентите им. Може ли обаче Левски да стигне до гол, така търсен от домакините през първата част, от тук до края?